Здравейте! Последния учебен ден, по-скоро период от 13 юли до 15 юли, в който вие си мислите, че остава точно 2 дена да ги преживеем така, че сме втора смяна и след това отиваме ваканция цели 3 месеца. Но жестоко грешите. Това са последните 2 дена, в които започват кошмарите. Не защото учите, а защото ви казват какво трябва да правите през лятото, вместо вие да се почивате. Трябва да правите точно определени неща. Например, като математиката, когато точно влизаш в часа и си мислиш, че няма да правиш нищо друго, освен да си говориш. Не, учителът решава да ти даде доста тестове от самия сборник. И става доста гадно за тези, които си мислят, че ще си почиват, но не, те не си почиват. За домашност имате тест 11, тест 12, тест 13, тест 14, тест 15, тест 16, тест 51, тест 52, до 5, тест 53. Имате 3 месеца да ги направите. И който не ги е направил, ще има първата двойка за началото на срока. Довиждане! Приятна ваканция! Да, това е нищо пред това, когато идва часа по български и 2 часа по 40 минути плюс междучасие, което е 20 минути. Голямото междучасие ти не правиш нищо и накрая на часа госпожата ти по български, което е обикновено класната ти, решава да направи часа още по-хубав. Ученици, моля за малко внимание. Преди да свърши този час, искам да ви кажа нещо за последно. Погледнете на дъската. Това е списъка с книги, който вие трябва да прочетете за лятото. Пич, какво да те са книги, тъпи тестове в ходното. Да знам, бе, пиши там, пък показва, че пишеш, пък ще кажем, че не сме ги научили и ще препишем от някой. Да, това беше часът по български, но това не е най-гадното нещо. Най-гадното нещо е, когато ти кажат къде ще ходиш на завършването. Ти си мислиш, че ще ходиш в ресторант, или в KFC, или в Subway, с класа, да занимавате, а всъщност госпожата ти казва, че ще отидем в парка и всеки да си носи пари, за да си купи сладолед. Не, това е недопустимо просто. Как ще пратиш деца, които завършват в Борисовата градина, за да си купят сладолед?